съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвях 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели, на предаването в търсене на истината по телевизия BG+. Това, което ми прави впечатление е, че когато каня уникални гости, а те нашите всичките са уникални, забелязвам нещо, което е характерно за по-голямата част от тях. Че те са много интегрални личности. Тоест, притежават различни таланти, различни умения, различни познания и ги комбинират, за да ги използват по-пълноценно, както в своя собствен живот, така и да помагат на другите. Днешният ни гост не прави никакво изключение от това правило. Защото само като ви кажа с какво се занимава, и ще видите един много несъвместими на пръв поглед дейности. Той е музикант. Обаче, освен музикант, е състезател по бойни изкуства. Винг Чун и други там разни подобни. Освен това е и терапевт. И какво още е, ще го попитам след малко. Искам да ви представя нашия гост днес, Максим Илиев. Добре дошъл в нашото студио. Здравейте. От Пловдив идваш? Да, току-що пристигам от Пловдив. Много ми е приятно да съм във вашето студио. Разбрах, че малко колега. Падаш музикант, нали? Какво си завършил с музиката? Като музикант, това беше един път, който поех от много малък. Общо взето завършил съм в средно музикално училище Филип Кутев, град Котел. Тогава все още така се казваше. Малко му промених името по естествен път. И сега се казва Нуфи, мисля, че Нуфи Филип Кутев. Точно така. Оттам са едни от най-големите музиканти, певци и певици на България са излезли. Като цяло, да, съгласен съм. Обаче и големите рапевти се окажа сега, че са излезли от това училище. След малко ще говорим, какъв инструмент? Първият ми основен инструмент, с който ме приеха в музикалното, беше гайда. По-късно имах и втори такъв кавал. Но като цяло прехвърлих в по-късен момент към клавишните инструменти. И естествено... Значи гайда, кавал... Значи и тук имаме интегрален подход. Клавишни... Това са несъвместими неща. Баща ми свираше на гайда и на кавал. И свираше и на кларнет, на саксофон. Но знам колко е трудно и каква разлика има. Че има голяма разлика в тия инструменти. Абсолютно всеки инструмент се е строго специфичен. И иска... Развива ли интелекта музиката? Абсолютно. Абсолютно. Развива интелекта, развива една много специфична моторика на ръцете, на краката, координация. Като... Когато излезеш на татамито, се казва, нали, е правилна дума, не е ринг, нали, това нещо помагало ли ти? Музиката помагала ли ти? Това е нещо за координация там или няма общо? Всъщност разбрах години след това, като започна да се занимавам с бойни изкуства, разбрах колко ми е помогнала музиката и всичкото това разделение в тренировка между лява и дясна половина на мозъка. Съответно, музикантите, знаете, че ползват двете си ръце, особено на пианото. Много е важно едната и другата, какво се случва. И в един момент аз установявам, че аз се справям доста по-бързо от всички останали, които сме започнали заедно в този курс по бойни изкуства, и установих, че благодарение е на това, което съм правил до сега. А то е... Преди да те питам за основната ни тема, какви бойни изкуства, и разбрах, че ти състезател в националния отбор, се явяваш се на състезания? Да, даже наскоро, преди няколко седмици, имахме европейско състезание. Ние тогава, нали, се видяхме точно тогава, като... Шо, да. И аз съм част от българския национален отбор. Колко медала взимахте тогава? 30-тина медала нещо беше? Напротив, бройката е много внушителна. 78 медала. 78 медала, да, по бойни изкуства на европейското? С около 30 човека национален отбор.
от България. Ето, значи всеки е взимал по един-два по два-три медала. Ами да, това е много голям успех за България. Наредихме се втори в общото класиране. Кой е първия? На медали първи са съседите турци, но нали, трябва да се отбележи мащаба. Те дойдоха с 175 човека национален отбор. Което е... 175 човека, да. А ние с 30. Ние с 30. А, имам един приятел, Николай Кайджиев се казва. Той е наш воевода. Даже тая година може би ще получи званието апостол на българщината. Той в момента се захванал с една много интересна идея да изчисли колко олимпийски медала има на глава от населението. И къде се подрежда и къде се нарежда България. Защото ние нали има някакви олимпийски медали. Имаме, да. Обаче сме малка държава като население. Защото, както казва сега, като Турция, ако трябва да сравня, ако е по глава на населението, сигурно сте на първо място по бойни изкуства на това европейско първенство. Напълно е възможно. Не защото знам, ако сравняваме населението на България и на Турция и 30-те наши състезатели срещу 175 на Турция, съотношението да, е... Селекцията е много различна. Например, турците селектират от над 1500 картотекирани състезатели, селектират до 150-175 души. Това половин чун ли беше или по кое, какво състезател? Ушу? Ушу е така наречения по-модерен термин кунг-фу, същото да. Е. Това са като цяло един голям дял от много всичките китайски вътрешни бойни изкуства. А спрямо китайците къде се намираме? Като, като стил, като аз мисля, бойни че, техники, като въобще умения. Аз мисля, че в България имаме много високо ниво и на тайчи. Тайчи е другия стил, с който се занимавам. Да. Вингчун и тайчи, двата са китайски, двата са доста древни. Всъщност тайчи е най-популярният стил в световен мащаб, а вингчун е втория такъв. Да. Е, аз знам, че Вингчун е много силен спорт за реални бойни ситуации, нали, където наистина трябва да се сбиеш, нали, на улицата, така. Примерно, идват и те нападат трима души и Вингчун ще помогне много повече, отколкото да речем карате. Абсолютно. Той е с такава практична целенасоченост, точно в реални ситуации, в по-близки пространства, не само на улицата, в дискотеки, във всякакви по-тесни пространства работи и се работва уникално добре. Нали, хубаво е да не стигаме до там, да не се добре, налага да стигаме до тези моменти. Знаеш, българите винаги в исторически аспект са се славили са много добри войни. Значи има арабски източници, където описват, че срещу един наш българин трябва да излязат 10 араби, нали, долу-горе. Това го пишат те, не го пишем ние. Наистина ли имаме някакъв боен ген в нас? Забелязваш ли го това, като ходите по състезания и в военната ни история? Който тръгне да се бие с България, губи. Той просто губи. Най-добре е да не се биеш. Абсолютно, аз го вярвам също нещо. Някакъв ген ли е това или какво е? Психология ли е? Какво е това? Ами мисля, че са и двете. И двете. Всъщност аз мисля, че тук в най-чистен вид, конкретно в България, на Балканите е запазен на тракийския ген все още в изчистен вид, докато навсякъде... Е, тук историците ще спорят, ще кажат, че тракийците, българите не са тракийци, че ние сме си българи, нали? Тракийците са... Ние сме дошли тук и като сме дошли, просто всичко е станало българи. Я не знам дали някои твърдят пък, че българите никога не са тръгвали от тук, че винаги са били. Други твърдят, че са тръгнали, пък са върнали. Нали, има някакви научни спорове тук в тая посока. Но аз от чисто практично те питам, нали, защото забелязвам някакви качества в нас, българите, които, примерно, другите народи или ни притежават, или ги притежават в говоря не на един определен българин, а на българите като народ. Като нали? Цяло. Като цяло. Едното е, ето това за битките просто е факт. Да. Така ли е? Мисля, какво мисля? Аз мисля по същия начин. И абсолютно българин е чисто практичен човек, както казахме. И той докато не усети битката, докато не усети ситуацията, докато не влезе в нея, докато не се справи,
нали, всичко това си го носиме и си го търсиме и си го имаме. Имам един приятел историк, той казва, че в народопсихологията на българина е включено това, че той трябва да свърши работа. Каква е работата? Да отиде да направи той окей. Отивам, върша работа и се прибирам. Може би в действителност, нали, от тая гледна точка, като има някаква поставена цел и преследвам и я постигам. Аз се гледам и в много други сфери. Дори ако щеш в зелената енергия. Приема се някакво решение, че трябва 20% от енергията на една държава да бъде зелена, нали, произведена своето. Само след 3 години в България, ето и нещо факт. Кога успяваме да се настроиме, бизнеса да реагира, да се изтеглят кредитите, да се направят проектите и да кажа, оп, свършихме тази работа, дайте друга. Ето това е чисто бизнес начинание. В бойните спортове по всяка вероятност е и така. Имаме гъвкави умове в България явно. Да. И доста практично. Сега, ясно ми е какво е Вин Чун, ушу долу-горе, тайчи. Ушу е един общ термин, сравнително модерен. У значи военен, шу значи изкуство. Да. Този термин обединява всичките китайски бойни изкуства. Като цяло те не са никак малко. Не ми е ясно обаче какво е юмейхо. И преди да ми кажеш какво е юмейхо, последен въпрос за бойните спортове. Чувал ли си за някакво бойно изкуство, което да е българско? Има ли такова бойно изкуство? Щото да набиеш 10 араби, не може без бойно изкуство, според мен, да го направиш това. Има, със сигурност сме имали... Имали сме нещо наше си, доколкото знам, има такива хора, които се занимават и в момента в България възстановяват по някакъв начин така нареченото прабългарско бойно изкуство. Не мога да дам толкова много конкретна информация за него, но това, което виждам от моя опит, защото, нали, занимавайки се с музика, аз съм се занимавал и с танци известно време. Да. И сега през погледа на човек, който се занимава над 15 години с бойни изкуства, виждам колко много закодирани работи, закодирани движения има в целия наш фолклор. В танците има закодирани бойни изкуства? Абсолютно. Мисля, че аз и от други хора съм го чувал, но понеже аз не разбирам от бойни изкуства, разбирам само от танци, няма как да направя тая връзка. Ти когато разбираш от двете, го виждаш това. Добре, дай някакъв пример. Да, аз просто вярвам, че хората по някакъв начин са пазили, това е бил начин да си пазят самия стил и самите бойни изкуства. И в един момент, когато нещо се случи, нещо стане, ти на този човек, който танцува така добре, който е така запознат с движенията, с енергията на тялото, с самото тяло да е в кондиция, просто му даваш едно оръжие, да е готов. Да. И започва да го използва. Да, танцорите има невероятна координация в това. Ти, ако виж един танцор как се движи, ако виж каква бързина има, мене, ако брат Полев ме е признал, вика, ти си по-бърз от мене, като му видя как танцувам на сцената. Е, викам, по-бърз, ама не ми даваш 3 секунди, че издържа. Той вика, е друго, вика, това няма... Страхотно. Имат страхотна гама, най-различна в България, като фолклорни, нали? Говорим за 6 големи фолклорни области и всичките са супер различни, индивидуални и в същото време те са обединени в българското. Мога да дам пример, например, с много специфичен добруджански ръченик. Точно така се казва в Добруджа. Еми, да, аз много обичам да го танцувам него. Ти знаеш да е всъщност. Да. Да. И? Мога просто един аналог да направя с така съвременното нашумяло жиу-джитсу от тип бойните изкуства или тези, които са повече с контакт на земя. Ами, ето го автентичния код в добруджанския ръченик. Там има абсолютно същите падания, ставания, по същия начин чрез диагоналните подпори на крак, ръка. Ще ти кажа две неща, които сега правя връзка, като те слушам. Мен ми се е налагало да играя добруджански ръченик,
няколко пъти на сцената много болен. В смисъл, болен едва му отивам до сцената. Но няма кой да го изиграе. Да. Трябва, аз съм солиста, нали, хората го очакват. И аз отивам. Случило ми се 3 или 4 пъти. Нали, с треска, висока температура и така. И аз излизам, играя го и на другия ден ми няма абсолютно нищо. Аз съм бил примерно 3 дни или 5 дни болен. Нищо ми няма. Сега, гледах един филм, бойни изкуства за кунг-фу, в който учителя излезе там, майстора, който е, излезе през нощта и почна да прави някакви неща. Учениците го гледаха, защото те през цялото време го копират какво той прави. И след това излязаха там от скривалища си и викат мастър шеф е, нали? Това не си ли го показал? Какво беше това? И той вика, ми това е, но са едни специални техники, защото съм болен, вика, понеже съм болен и го правя, за да оздравея. И сега като правя връзката между този филм и това, което на мен ми се случило три пъти в това, и това, което ти казваш, може би в действителност е така, това са някакви общи двигателни движения, умения такива, които изкарват болестта навън от тебе. Абсолютно. Това е подреждането на гръбнака, на структурата, на системите в тялото, които започват да функционират по по-правилен начин. Забързването на кръвопотока, лимфотока, което помага за по-бързото пречистване на организма от тези вирусни инфекции, които често ни сполитат. Второто нещо, което исках да споделя, с нощи гледах за пореден път Game of Thrones филма. Страхотен. Е уникален, по всяка вероятност си го гледал. И там малката героиня Ария Старк имаше един учител по фехтовка на практика и го наричаха учителя по танци. Какво прави той с учителя по танци, учителя по танци? Защото то цялото движение на оръжието беше като един танц. И в един момент дойдоха 5 въоръжени човека там, не 5, ами 4 бяха. И той с един дървен меч, учителя по танци, ги направи мармалат, нали, всичките, нали, защото той просто невероятно умение. Ето подобно сходство между танца и бойните изкуства. Да, да, те са силно свързани и на изток по същия начин в тайчи. Всичко се... Има много обща връзка между самото бойно изкуство, между танца, между музиката, между сцената, картината, която се... То катата не е ли някакъв вид танц, все едно? Ката е японски термин. Отиваме вече в Япония. Сега, преди да отидем в Япония и преди да ми кажеш какво е юмейхо, ще направим една кратка пауза. С Максим Илиев, терапевт и създател по бойни изкуства, си говорим за юмейхото. Какво е това нещо юмейхо, защото аз допреди ята среща просто не знаех какво и не че сега знам кой знае какво, но и те зрителите не знаят, така че идеално сме подготвени за това, което ще отговориш. Най-добрата публика е да, това. Да, каквото и да кажа, вярват на 100%. Какво е юмейхо? Добре, ако трябва да почнем от самото име, можем да го разделим на три отделни думички или срички. Ю, мей, хо, като ю, създателя, така го е написал, значи витална енергия, тъй като в източния свят всичко се свързва чрез енергията ци или чи, зависи как е в превода. Да, за едно и също нещо, това е въпрос. Тя е жизнената енергия. Тай, чи, това ли означава? Чито? Енергия ли означава или е друго? Да, но пълното наименование на тай чи е тай дзи цюен или тай чи чуан. Да, тай чи чуан съм чувал аз. Да, и двете са верни. Въпрос на да спелува. Цюен или чуан в китайски е името за юмрук, наименованието. Общо взето всички бойни стилове, по-голямата част, по това се различава, че имат окончанието цуен, както да и винг чун, което е всъщност... Той е корейско. Не. Китайско си е. Китайско? Винг чун китайско ли е? Китайско, абсолютно. Тайкондо е корейско. Тайкондо е корейско. Тайко е... Казваме винг чун, защото е на южен диалект, по-скоро на хонконгски.
но в Северен Китай, в Пекин, например, никой няма да го разбере като терминология. Да. Там си Юн Цюен, което... Так, какво означава Ю Мей Ху? Ю означава енергията. Виталната енергия. Мей е проявлението, нарастването на тази. И Хо е самия метод, техниката, която се извършва. Значи, всъщност, имаме една енергия, която я увеличаваме и я използваме за доброто на хората, или по друг начин да я кажа. Точно така. Какво е това добро обаче? Не, ние нямаме енергия, това си е тяхната енергия. А, тяхната енергия, да, тяхната енергия. Стимулираме, енергия. Която стимулираме. Основната идея в Ю Мей Ху... Значи ти вземаш моята енергия, увеличаваш и така ли? Не, аз нищо не вземам. Аха. Просто... А как се увеличава? Или... Просто освобождавам енергията, да речем, в твоето тяло, да, да може да нарасне и да циркулира по-добре. Разбрах сега. Сега разбрах, да. Чрез определени комплексно сложни техники, които се изпълняват, майстора, създател на метода Сайонджи, казва се Масаюки Сайонджи, професор Масаюки Сайонджи. Жив ли е? За жалост почина. Не съм сигурен за каква година, повече от, мисля, че през 2006 или 2008. Да. Той е създател на университета по превентивна медицина в В Япония имат университет по превентивна медицина. Точно така, да, и интересно. Нашите дипломи, които получаваме, всъщност са директно от там. Да, вие не сте лекари, не сте завършили медицинско образование, завършили сте този университет по алтернативна, по превантивна медицина в Япония. Да. Точно така. Това, което исках да кажа, да поговоря повече за основата на Ю Мей Ху. Точно така, да. За ложбите на Ю Мей Ху. Основната идея на Ю Мей Ху е да преведе организма в баланс. Балансът между лява и дясна половина. Вярваме, че хората по принцип от всякакви ежедневни дейности, неравномерно натоварване или претоварване... Аз даже сега в момента съм се наклонил главата наляво. Ето. Това е неправилно. Точно така. И съответно в дясно нещо друго компенсира. Нашия организъм е устроен по един уникален начин, ако успеем да го разберем. Той търси винаги баланс, винаги център. Ако ние не му даваме този център, ако ние изместваме нещо извън центъра, той се намира начин да компенсира в някакъв друга част, да, или дял на тялото. Чрез идеята на връщането на човека отново в баланс, идеята е да започнат да циркулират много по-добре всички процеси в тялото. Предимно кръвопоток, лимфоток, а енергията също циркулира с кръвопотока по кръвоносните съдове. А отделно да... Това със сигурност е лечебна терапия. Това не е масаж, нали, който да... То е с масажни движения, но е по-скоро е терапия. Изпълнява се под формата на масаж, да. Да. Изпълнява се под формата на масаж. Има няколко основни техники. Използва се акупресурни техники, т.е. натиск в точка. Да. Дълбоко тъканно омачкване и уникалното нещо на Ю Мей Ху, че съвместно с това се изпълняват и така наречените наместващи техники. Това, тоест, което нашумява... Това са, ако има някакви разместени стави, примерно прешленчета, костици, някакви такива работи и така нататък. Точно така. Обикновено те са... Ема, то това нещо го има и в мануалната терапия. То си има такива работи. Не. Навсякъде заложено. Та ли? Да. Е, нашите чакракчии тук, българските, това не е ли наместа? Да, българският чакракчийство. Да. Те правят това до голяма степен, но аз мисля, че на тях, това е лично мое мнение, не искам да го налагам на никой, мисля, че на тях им липсва повече другия метод за самото омачкване.
или освобождаване първоначално на спазмиралия мускул или тъкан около самата става. Важно е да се знае, че при наместването трябва да има да отпуснем максимално самите тъкани преди да се случи всичко това. Това става с акупунктурата и с намачкването. Акупресурата. Да. Точно така. Предимно е въпрос на усещане. Всеки терапевт усеща чрез ръцете си, всъщност чува през ръцете си тялото на другия. Примерно, ако ме пипнеш, можеш да разбереш кой мускул съм си натоварил, дали съм спортувал, или съм спал, или това нещо. Можеш ли да го с напипване да го схванеш? Усещат се, да. Доста голям процент от блокажите се усещат, но нека да говорим за това, което е по-скоро написал Масаюки Сайонджи, за баланса, който може да бъде преценен. Дори по самата стойка позиция не е нужно да пипаш човека. Нужно е само да го погледнеш и на тренираното око на самия терапевт може да прецени до каква степен и в каква посока е първоначално изкривяването. Не, дори като гледаш, има ли такова? Дори в... секунда, ще отговоря на въпрос. Дори в някаква по... напреднала възраст, ако човек дълго време е стоял в това негово си изкривяване, започва да му личи и на лицето. Тоест, той е успял да познае типа изкривяване на хората по самото лице, по изражението на самото лице. Аз разбирам какво ми говориш, защото примерно като дойдат на кастинг в ансамбъл Българе, докато влезе от вратата и дойде до средата на залата, аз знам дали той ще може да изтанцува нещо или няма да може да го изтанцува. Не е необходимо да го танцува. Тоест, ти на практика го виждаш това нещо по подобен начин, само като гледаш. Не е така. Да, има си специфични белези, които се наблюдават. Да. Но като цяло терапията е много зареждаща, енергийна за хората. Колко време продължава една процедура? Различно, но между 40 и 50 минути стандартен масаж. Хубаво е да отбележа, че като всички хубави и полезни работи, работи с натрупване самата терапия. Защо? Усеща се ефект от, още от първия път. Още от първото посещение на такъв тип терапия се усеща веднага позитивния, положителния ефект и прилива на енергия. И той не е краткотраен. Понякога е възможно да се усеща този прилив ден, два, три след самия масаж. Но тъй като тялото дълго време е стояло в някаква, да речем, изкривена позиция, която то си е сметнало, мозъка си е сметнало за правилна. И има тенденция постоянно да се връща към нея. Това нещо исках ти кажа. Моята терапевка, която вече ма намести за около 6 месеца се случва това нещо, тя щото пътува от Виена и не може толкова често да се вижда с мен. Гръбначният ми стълб беше завъртян. Тя го връща, той пак се връща. Връща го, но всеки път се връщаше по-малко. Тоест всеки път тя го наместваше по-малко и сега вече вика, окей, край, вече... И по-лесно най-вероятно. Да. А после имаше тук някаква кост искаше да освободи. Мъч се, вика, не мога, не става, вика. Трябва, вика, да вземеш ензим Q10, вика. И тогава, вика, нямам такъв. Следващия път ще донеса. Донеси ми, сложи ми 10 капчици. В една лъжичка 10 капчица, сещаш колко е малко. Да. Сложих се, държ го една минута в устата, ай глътни го сега той нещо, чакай 10 минути, ай сега легни. Храт и ме освободи веднага той нещо. Лявата става, не искаше да излиза, тя е вътре залепнала така. Да. Дясната так излиза и си ми я прибира. Лявата не ще. Мачка ма тука, натиска ма някакви неща, ма прави, нали так. Оп, сега в момента и двете ми стави се излизат при продъпване абсолютно така. Да. Може би нещо е такова, нали? Или често, не е такова? Точно така. Често срещам проблем с тазобедрените стави, особено при жените. И те като залепнат, и тя като няма, и тя почва да се износва. Тя почва да се...
Не, за... Не е ли така? Е, няма такъв тип триене. В смисъл, тя е... Тая остеопороза от какво се получава при жените? Най-вече те, най-вече жените, нали, имат остеопороза, макар че и мъжете имат. Да, не, тук говорим за блокирала става тип по-скоро самата тъкан на самия лигамент около ставата е стегнал, пренатегнал и чрез изтеглянето се връща, освобождава се и се връща пак в централна позиция, самата става за по-добра работа. Добре, ще попитам за връзките между ставите, нали, в тялото и по какъв начин те и има ли някаква връзка, която е свързана с нашето емоционално състояние, емоцията ни, дали е свързана с това, но ще направим една кратка пауза. С Максим Илиев, терапевт, си говорим за терапията Юмейхо. И това, което исках да те попитам, дали има връзка между емоционалното състояние, мускулния ни тонус, ставите и дали по някакъв начин това нещо влияе, нали, като емоция и като чувство, нали, така. Разбира се, че са свързани много нещата. Още в древно време се казали здрав дух, здраво тяло. Те са в постоянна взаимовръзка, тялото и психологията, психиката, емоцията на човека. Да. Ако, примерно, аз искам да ми е здраво тялото, нали, да нямам такива проблеми, какви емоции не трябва да допускам? Какво не трябва да правя? Защото аз искам да съм здрав. Какво трябва да правя, за да ми... Аз съм хореограф човек. Аз работя с тялото си. Аз създам танци с тялото си. Постоянно нещо ме боли. Нали? Какво трябва да правя според тебе, за да... Не знам, а... Моя скромен опит относно емоциите, няма как да не допускаме така или иначе. Всеки има някакви моменти, когато не е добре разположен, податлив е към по-лоши емоции, но аз вярвам, че всеки трябва да си има свой метод и начин на пречистване на тялото чрез тренировка или движение. Аз лично за мен съм намерил такъв. За мен е просто тренировката. Когато усетя, че имам някаква мисъл, бегла мисъл за лошо настроение или лоши мисли се прокрадват в съзнанието ми, първата работа е да сложа сакчето на рамо и отивам в залата. И докато не излезе тая тънка мисъл, аз не излизам от залата. Да, то е ясно. Ти, самата тренировка отделя ендорфин и от ендорфина ти се чувстваш много по-добре. То е по същия начин, е с танца, даже с танца е по-добре. Абсолютно. Защото в танца има емоция, ти там вкарваш. Вече докато в тренировката може би пак има някаква емоция, ама не е така като при танца. В танца направо отиваш в друго измерение. Зависи от типа тренировка. Не говорим за чисто фитнес тренировка или просто да блъскаш. Добре, обаче имам, ти поне си музикант, имам много тренировки, знаеш, и спортови, които са върху музика. Аеробика, каланетика и всякакви други такива. Тайчи също се изпълнява върху музика. Тайчи. Много често срещано. Добре, защо това е така? Какво... Ето поредният пример е доказателство за връзката между бойните изкуства, танца и музиката. То е заложено в името бойно изкуство. Това си е изкуство. Аз живеех в Пловдив още, значи то е било преди 20 и повече години, когато създадох и това нещо не е видяло бял свят, стои само като проект, един спорт. И го кръстих Music Energy. Аз не разбирам много английски, ама чак тия две думи мога да ги свържа, нали? Енергия и музика, нали? Да. А знаеш ли какво забелязах? Две неща. Първо, упражнения, които ги правя с определени повторения, без музика ги правя определен брой. Когато съм със специална музика, подбрана. Специална подбрана за това, аз ги правя, да не кажа двойно повече,
ги правя много повече. А когато имам някакво статично натоварване, примерно в бойните изкуства знам, че има едно столче, при което се стои, нали, гледал съм ги даже и по филмите, слагат им чаши, чай тук, нали, и стоят така, мърдат, нали, което е много изморително. Абсолютно по идентичен начин. Когато съм с музика, издържам много повече. Примерно, ако стоя 3 минути така, с музика стоя 4. Нали? И тогава се оказва, че музиката има изключително въздействие върху нашата физическа сила, издържливост и така нататък. Разработил съм го този спорт в няколко варианта. Вариант, примерно, за хора, които искат да поддържат някакъв двигателен тонус, да отслабнат нещо, е тако лекичко. За хора, които са активни спортисти, нали, които трябва да такова. За хора, които примерно искат да имат някакви просто уменията, физическите умения са тяхна професия, примерно специални части, нали, някакви такива. Да, да. Но всичко това нещо е с различна музика. Едните слушат една музика, правят едни упражнения. Аз съм си го направил просто като идея, нали, те ако го барнат специалистите, да, ще го направят много, много по-добре. Така и съм го замразил този проект. Те се развиха и много технологиите, но това е моето наблюдение и аз ти го гарантирам, че е така. Ти забелязваш ли такова нещо и можеш ли да потвърдиш моите думи сега в момента? Това, абсолютно, факт е. Самата музика като отделно изкуство, тя би могла да бъде свързвана с много най-различни неща. Още мисля, че има опити с цветомузиката от, мисля, че първи беше Скрябин, ако не се лъжа, в руската школа. Той има специфичен... За цветовете също знам. Знам, че примерно зеления цвят успокоява и мускулите не могат да се напрегнат така. Тоест, ако бойдисаш на щангистите залата зелена, и това ще е голям проблем, нали, за теб. Няма да могат да дигат штангите, нали, или розово нещо от този род. Нали, не е окей. Нали, да? Ами, всъщност не се знае в психологически аспект как би им повлияло това, защото ако ти влизаш в една розова зала, това може да те дразни по някакъв начин, но пък самото раздразнение може да е вид мотивация. Еми, не знам, аз съм го чувал, сега не съм експерт по тия работи. Но... Не, аз също не съм. Не съм. Предполагам, винаги има и друга страна на нещата. Най-вероятно. По този повод искам да направя една скоба към Юмейхо терапията. Да, много е важно самите хора да знаят, че има такива хора, които идват без, нали, абсолютно никаква двигателна подготовка. Има много хора, знаем, днешно време, които работят на компютър, всичко е свързано с едно дългочасово застояване. Окей, идват, чувстват се добре, терапията работи, но е много важно да се знае, че най-бързия начин на подобряване на действие на терапията е когато има взаимовръзка, т.е. терапевта си върши неговата част, но хубаво е човека също да се занимава с тялото си. Да го поддържа, да, то е нормално. Ти като тиш на заболекар, после хубаво си миш зъбите, нали, в крайна сметка, не е само... Да, така, един вид по-елементарно казано, точно така. Т.е. нещата работят двустранно. Ако аз имам травма, искал че си крака, Юмейко ще им помогне ли? Ще... Да, може нали да намести. Да, да, но общо взето Юмейхо... По-хубо да нямам травма. Най-добре. И да се дойда на Юмейхо. Нали, да ми се направи. Е, непосредствено след травмиране, нали, има си някакъв период на възпаление на самата тъкан. Не, аз питам, защото не знам. Да, въпросът е, че ако е разместено, Юмейхо, чрез Юмейхо може да се върне в... Да, да. Нали, това се, е... разместените части се наместват. Помага ли, по-скоро... примерно, имам приятел, който се занимава с боен терапия. Нали? Тя е австралийска система, да, създадена от пак боен, пак един такъв човек, той е починал, т.е. мой приятел се учи от неговия ученик и така нататък, и така нататък. Значи боен терапията, той обича да оказва, че това е връщане на фабричните настройки на тялото, нали? И помага за някакви уникални неща, щето виднаш ли за бременности, проблеми, репродуктивни такива. В Юмейхото има ли такива наблюдения? Абсолютно.
в Юмехо също има такава тенденция. Самото наместване на гръбнака, връщане на прешените им към по-нормалното им състояние, всичко това влияе. Също освобождаването на кръста, на ломбалния дял, на таза. В основата на Юмехо е таза. Таза е една относително... Кръстопът. Точно така. Голяма, свободна и централна кост. Когато тя бъде разместена, оттам нататък могат да следват много проблеми. Самото изместване на таз почва да се отразява по-късно и в гръбнака, до главата и надолу в краката, заради което единия крак обикновено става по-къс. Моя беше така по-къс беше. Точно така и след изравняването на таза, точно от тази, изваждането на тазобедрената става. Точно там стана, да. Да, и нещата се подравняват и започва цялото тяло да работи на по-първоначален такъв нормален режим. Аз бях шокиран, когато разбрах, че от тук зависи много е от тая. Е тая костука начението, нали? Че оттам станали страхотни размествания също. Там има много връзки, да. Също, които действат. Тук може коляното да почне да боли, почват да те намесват тук, вика, чакай, то ти... Ами има и обратен пример, между другото. Дано ми позволи молчите, ще споделя едно негово... И що да не ти спомня? Негов практичен опит, в който аз, да, поддържам връзка с молчител по Юмехо. Той ми сподели един много интересен пример, как една жена идва при него след поредните опити с идва симптоми главоболие. Да. Това е основният симптом. И започва да казва, аз съм била на еди какво си, такъв масаж съм правила, такъв масаж, това съм правила, това съм правила, пия хапче, успокоявам след два дена пак същото. Какво да направя, идвам при вас на Юмехо и той благодарение на методите на Юмехо погледнала е, изравнила жената работа и се оказа, че това главоболие всъщност идва от краката, от ходилата. Ама каква жена? Ето аз съм пред тебе, същата работа, бе. Същата работа, блокира ми се на мене от коляното, тръгва така, отива в... врата и от тук няма моросеяне на мозъка и почва да се изморявам, почва да няма кислород, не мога да боли ма главата. Наместиха ма, няма проблем. Болката в главата много често е свързано с липсата на кислорода и кръвопоток, който не циркулира моросяването. Да. Добре, нещо, което искаш да кажа, понеже не изтича времето, нещо, което пропуснахме да кажем за Юмехо и е хубаво нашите зрители да знаят, които искат. Нали, то е ясно, ако искат да те намерят, ще напишат Максим Илиев, ще излезе по всяка вероятност, нали, Юмехо и ще се появи по някакъв... Не, що... не е задължително да пишат моето име, има доста неща качени в интернет. Примерно няколко иска с теб да се свържа. Да. Юмехо терапията. Интересното е, че Юмехотерапия е сравнително нова. Има ли много терапевти в България? Има ли достатъчно? Точно това исках да кажа. В България нивото на Юмехо и на Юмехотерапевти е много високо. В световен мащаб, точно така. И тук сме лидери. Тази година чествахме, имахме 20 годишен юбилен семинар Юмехо България. Аз съм част от Юмехо Сдружение България. Тук е момента, в който искам да кажа, че имаме много високи данове в Юмехо, иерархията е както в бойните изкуства, чрез данове. Най-високият дан в света, японците, това е седми дан. В Европа имаме също един седми дан. В България, обърнете внимание, в България имаме шести дан, което е много високо ниво. Съответно, да, той е председател на сдружението. Искам тук да отбележа, че шестите данове са много малко на бройки в света. По-скоро мисля, че са по-малко от пръстите на ръцете ми. Да. И един от тях е в България. Има доста терапевти с пети дан, което е само по себе си. Давам пример Пловдив.
Пловдив, да, може да е втория по големина град за България, но той е в европейските мащаби е сравнително малък град. За такъв малък град като Пловдив имаме 2-5 дана. Да. Само в Пловдив. Имайте предвид, че има цели държави, много по-големи като територия от България, които имат 1-5 дан за цялата държава. Да. Ние имаме само 2 в Пловдив. Да. В София също има общинатото достатъчно терапевти. Та... Юмейхо, с две думи, ако трябва да го обобщя. Да, да обобщим, да. Баланс, връщане към природата, генериране, събуждане на виталната, на жизнената енергия или другото име го наричат нещо божествен масаж. Божествен масаж. Точно така. Известен е също като божествен масаж. Много добре звучи за завършек на нашето предаване. Скъпи приятели, виждате, че се опитваме да ви бъдем полезни, като издирваме уникални личности, уникални техники, с които, нали, и терапии, с които да можем да си поддържаме духовното, физическо, психическо и всякакво здраве, защото то не може да се раздели между другото. То здравето си е едно общо. Опитваме се да бъдем полезни и се надявам, че с днешното предаване сте открили една нова терапия Юмейхо, която може да направи така, че да се чувствате по-добре и профилактично, или ако имате някакви проблеми. А пък в най-лошия случай, ако нямате никакви проблеми, да си направите един божествен масаж. Обещаваме, че и следващите предавания ще има такива интересни гости. Очаквайте ни отново. Довиждане и до нови срещи.